Хей, здравейте, приятели! Честита нова година на всички! И днес искам да говоря за Израел, тъй като войната продължава в Израел. И виждам, че много християни се настройват много грозно срещу Израел. Затова искам да говоря, просто да разберете, че Израел са избран Божий народ. И Израел и Бог ги събра от всички краища на света и ги докара обратно и ги направи отново нация. Те пред него винаги са били нация, както в Еремия пише в 31 глава, ще го прочета после ще дойдем до това. Но първо искам да видим в Римляните в 11 глава какво казва Павел или какво казва Святия Дух чрез Павел за Израел. Тъй като виждам, че доста християни са настроени негативно и имат предвид, че едва ли не, че Бог е подменил нас, християните, с тях. Божиите думи са вечни и никога не е подменял никой. Каквото е казал, те са вечни думи за винаги. Бог не е човек да се отмята от думите си и след като е направил завет с Израел, Бог има завет с Израел, с бащите един път за винаги. И това, че те не приеха част от тях не приеха Исус, Бог има план за това. И той има обяснение за това, което Павел го прави в Римляните в 11 глава. Той обяснява защо голяма част от тях се затвърдиха сърцето, така че имаше възможност Евангелието да бъде разпространено в цял свят и имам предвид добрите новини, спасението, новините за спасението, които Исус извърши на кръста, е спасение за нас. Така, сега аз просто почвам от Римляните 11 глава, просто искам да я прочета, да видите какво казва тук Павел. Той казва, тъй като и тогава е имало такива християни, които просто започват да се възвисяват в себе си и започват едва ли не понеже Израел, една част от тях не приеха Исус и те започнаха да ги гонят, но никога истинските християни не са съпротивили срещу евреите, тъй като знаят, че ние сме част от тях, присъединени в това, на това дърво, което са Израел, което Бог го е изградил, тъй като той им даде името Израел. На Якоб той даде името Израел. Израел значи стоящ с Бог, значи той е винаги с Бог. И това е тяхното име. Те са нация пред Бог един път за винаги. Така. И тъй, в Римляните 11 глава, ние четем първия стих. Казва Павел. И тъй, това Святия Дух. Всяко едно слово в Библията е вдъхновено от Святия Дух. Няма нищо, което да е написано от хора, които са си ги измислили. Те са били на различни места, дори някои не са познали и са писали едни и същи неща, тъй като Святия Дух ги вдъхновява да пишат. Това е слово към нас, така че ние да приемем словото, ние да разберем и след като разберем, ние имаме част ние ставаме част от Бог. Амен. И тъй, казвам, отхвърлял ли е Бог своите люди? Да не бъде, защото и аз съм израелтянин от Аврамовото потомство, от Вениаминовото племе. Не е отхвърлил Бог людите си, които е предознал. Или не знаете, че казва писанието на Илия, как вика Бог против Израеля, казвайки, Господи, избиха пророците ти, разкопаха олтарите ти и останах сам. Но и моят живот иска да отнема. Но, що му казва Божият отговор? Оставил съм си, така само малко, от 4 стих, що му казва божествения отговор? Оставил съм си 7000, които не ще преклонят коляно пред Ваала. Така и в сегашно време има остатък избран за благодат. Но ако е от благодат, не е вече от дела, иначе благодатта не е вече благодат. А ако е от дела, не е вече от благодат, иначе делото не е вече дело. Виждате, тук в първия стих той казва, отхвърля ли е Бог своите люди? И той казва, да не бъде.
И после казва във втория стих, не ги отхвърлял Бог людите си, които е предознал. Бог не може да отхвърли Израел. Ако отидем в Еремия, сега ще прескочим в Еремия, само искам да ви обясня, където Бог казва, това са неговите думи, не съм, ако някой има проблем с неговите думи и с това, което Бог казва, имаш проблем с Бог. Тъй, че това, което Бог казва, това са неговите думи и така Бог ги вижда нещата и за него така са нещата. Така казва Бог в Еремия 31 глава, четем от 35 стих. Казва, така каза Господ, който дава слънцето за светлина денем и нарежда луната и звездите за светлина нощем, който повдига морето, тъй, щото вълните да бучат. Господ на силите е името му. Ако изчезнат тия наредби, от 36 стих, казва Бог, ако изчезнат тия наредби опред мене, казва Господ, тогава и Израилевото потомство ще престане да бъде до века народ пред мен. Така казва Господ. А ако може да се измери небето и да се изследят основите на земята долу, тогава и аз ще отхвърля цялото Израилево потомство за всичко, що са сторили, казва Господ. Ето, така нататък, ето, идат дни, казва Господ, когато градът ще се съгради, Господи, от кулата на Наил до портата на ъгъла. И връв за измерване още ще се тегли по-нататък право до хълма Гарив и ще завие към град. И цялата долина, така, нататък няма какво да го чета, просто виждате, че Бог казва, ако можете да измерите небето, ако има предвид цялата вселена, ако можеш да я измериш, да отидеш до някъде, тогава ще ги отхвърля. Това значи, че никога няма да ги отхвърля. Защото Бог е праведен, защото Бог е в същото време винаги, как да го кажа, Бог е винаги, като е казал нещо, той държи на него за винаги. При него няма, той не е човек да се подменя и затова казва, че при него няма сянка на изменение. Той не е като човек, ако днеска ти се ядосаш и той вече да не те обича. Такова нещо няма. Такова нещо при Бог няма. Това е само при човеците, има такива странни работи. Тъй като поради попадението на човека от греха навлиза и човек просто се е променил. Затова Исус дойде и той на кръста плати цена, така че цялото всичко, което ние заслужавахме заради греха да падне върху нас, то падна върху него, така че той понесе нашите грехове, той понесе абсолютно нашите болести, всичко, понеже болести и всички други, те са от греха, тъй като греха е причина за болести и за всички други неща, които притесняват хората и хората изпадат във всякакви ситуации странни, тъй като точно това дявола иска. Иска хората да са обременени, изтощени, пропаднали и въобще просто да са отдалечени от Бог и те да им и когато умрат, да не отидат при Бог. А Бог иска точно обратното. Затова Бог изпрати своя син Исус Христос, тъй като Бог, той сам, в него си Бог, Исус Христос и Святия Дух са едно, той дойде всъщност да плати цената. Той плати цената за нас. Така че всеки, който повярва в него, няма да бъде осъден, аж има вечен живот. Ето това. Това значи също и за Израел. Но ние ще отидем по-нататък и ще четем, тъй като тук има доста неща, които ги пише и затова ние трябва да ги знаем, защото когато ние ги знаем, ние просто обновяваме своето мислене и ние започваме да мислим като Бог. А ние да мислим като всички хора, да сме лашкани от всякакви учения и от всякакви виждания, които са изградени също от учения и от света, който нас заобикаля. Така, пак отиваме към Римляните, 11 глава. И искам да ви обясня.
Така. В 11 стих, в 11 глава. 11 глава на Римляните сме, четем от 11 стих. Тогава казвам, спънаха ли се, тук става въпрос за Израел, спънаха ли се, да паднат, да не бъде, но чрез тяхното отклонение дойде спасението на езичниците, за да ги възбуди към ревност. И казва, ако тяхното отклонение значи богатство за света и тяхното отпадане богатство за езичниците, колко повече тяхното пълно възстановяване. Тъй като ако заради тяхното падане, както преди това, ние преди да познаем Бог, ние също сме падали и сме се отклонявали и въобще не сме били близо до Него. И сме правили, но Бог е имал търпение и Бог е избрал време, когато да изпрати своя син, така че всеки, който повярва в Него, да се спаси. И сега, ето те са в това състояние, когато са се отдръпнали. Става въпрос за една част от Израел, не става въпрос, защото има много християни, които са евреи. Защото ако тяхното отхвърляне значи приемане на света, какво ще бъде приемането им, ако не е оживяване от мъртвите? Амен. Халелуя. Ето това е нашия Бог, който е винаги много... Пред Него няма отстъпление. Но ако някои клони са били отрязани, сега става просто тук за нас, тъй като ето това, което една част от християните правят и се възвишават в собствените си очи, ето какво казва той. Но ако някои клони от 17 стих са били отрязани и ти, бидейки дива маслина, си бил присъден между тях и си станал съучастник с тях в тлъстия корен на маслината, но не се хвали срещу клоните, но ако се хвалиш, знай, че ти не държиш корена, а корена тебе. Тъй като Израел е дървото, към което ние християните сме присъдени. Това го казва Бог. Който, каквито и мисли, и каквито учения да имате, просто то няма друго учение, освен това, което Бог казва. Тъй, че ние като християни, ние не можем да си измисляме разни учения и да си ги внедряваме навсякъде и да си правим наши мисли. Тогава ние ставаме секта и ние сме просто далече от Бог. Ние трябва да слушаме това, което Бог казва, и това Бог го казва. Ето, и той казва, не се хвали, но ако се хвалиш, знай, че ти не държиш корена. Значи корена, който държи Израел, и който държи корена, който държи Израел, е Бог. И той казва, ти като присъдена клонка към тая маслина, която не е дива, а ти си от дива маслина и си присъден към тая клонка, не се надигай и да се правиш на нещо повече, защото не ти държиш маслината, дървото. Не го държиш ти, Бог го държи. Така че трябва много да внимаваме. Но ще речеш, отрязаха се клони, за да се присъдя аз. 19 стих. Добре, поради неверие те се отрязаха и ти поради вяра стоиш. Но не високоумствай, но бой се. Защото ако Бог не пощади естествените клони, които нито тебе ще пощади, ако ти се правиш на голяма работа и се отклоняваш от Божието Слово, и се отклоняваш от Неговите думи, и започваш да мразиш и Неговите хора. И си ставаш един религиозен, който просто вече не си в Него. Виж, проче, благостта и строгостта Божия, строгост към падналите, а божествена благост към тебе, който си на дървото в момента. Ако останеш в тая благост, иначе и ти ще бъдеш отсечен. Трябва да останем в тая благост. Точно това, което казах преди малко. Така, и те, ако не останат в неверие, ще се присъдят отново. Защото Бог може да ги присъди. Понеже ако ти си бил отсечен от маслина, по естество дива и против естеството си бил присъден на питона маслина, то колко повече ония, които са естествени клони, Израел и израелевите деца, които Бог ги избра от
от Авраам и Якоб, Исак и Якоб. Това са тяхните бащи, които Бог направи завет с тях и той ги избра. И казва, които ще се присъдят на своята маслина, които са естествени клони. Те са естествени клони. Защото, братя, за да не си мислите за мъдри, искам да знаете тая тайна, че частично, сега има тук тайна, за да знаете какво Бог всъщност, какво Бог прави. И той казва, има тайна. Тайна значи неща, които не са открити за всички, които са открити за нас. Ето, за нас, които ние сме християни, трябва да знаем, че Израел са нашите братя. Тъй като, ето, какво пише тук. И от това нещо ние разбираме кои сме ние и кои са те. Ето и той казва, защото, брате, за да не се мислите за мъдри, да мъдрувате според твоя свят, ами да мъдрувате според това, което Бог казва, искам да знаете тая тайна, че частично закореняване сполетя Израил. Частично закореняване и сполетя Израил. Само докато влезе пълното число на езичниците. Значи Бог позволи да се закоравят частично някои, за да може да се разпространи Евангелието, да се разпространи Божието Слово в целия свят и Евангелието за спасението, имам предвид добрите новини, Евангелие значи добрите новини, да се разпространи в целия свят, така че голяма част от хората в света да приемат Исус и да се спасят. И той казва, за да влезе пълното число на езичниците. След като той казва това, значи има число, докато тяхното сърце е закоравено и ние ще влезем вътре и оттам нататък може би ще има, затваря се вратата. Така че всеки, който не е още християнин, който слуша в момента това, трябва да знаете, че има живот след този живот. И не само това, Бог иска ние да се спасим и да бъдем спасени точно сега в момента. Ако ти си обременен от 1000 различни неща, Бог иска да те спаси, Бог иска да ти даде мир в душата, Бог иска ти да имаш вечен живот и когато дойде времето ти да напуснеш тая земя, да си при Него в небесни места, да си при Него там, където е по-добре, отколкото тук. Така, не иска да бъдеш погубен, тъй като той казва в Йоан 3 глава, 16 стих, той казва, всеки Бог изпрати своя единороден син, така че всеки, който повярва в Него, да се спаси, за да не бъде погубен, защото има погубление. Има погубление. Значи, Исус на много места казва, че има и ад. В ада, където душите им горят. Ето, виждате, че има неща, които дори да не искате да ги повярвате или да си ги такова, те виждате много добре, че хората умират и се раждат нови, така че тези неща оттам нататък продължават други неща. Така, и така, той казва по-нататък, 26 стих четем, и така, целият Израил ще се спаси, както е писано. Амен! Избавител ще дойде от Сион, той ще отвърне нечестията на Яков. Яков е Израел, защото Бог му даде името Израел. Значи стоящ с Бог. И ето завета от мене към тях, когато отнема греха им. Колкото за благовестието, сега, 28 глава, стих, 28 стих на 11 глава на Римляните обяснява точно какво е състоянието и положението на Израел в Бог. Защото, така, казва 28 стих, колкото за благовестието, те са неприятели. Благовестието, Евангелието, аз те го казвам, но това е благовестието, Евангелието, добрите новини за спасението на човешкия род. Колкото до благовестието, те са неприятели, което е за ваша полза. Значи, както преди това пише, закорявяха им сърцата, за да може те, които не приеха, Бог ги изпрати той казва, отидете, проповядвайте и в Самария, и до края на света. Амен.
Защото колкото до благовестието, те са неприятели, което е за ваша полза. А колкото за избора, те са възлюбени заради бащите. Виждате какво е тяхното положение и къде са. Те са възлюбени заради бащите. И Израел са Божия избран народ и те са възлюбени. Но един ден и те ще приемат, както пише, и те ще приемат спасението, защото спасението идва от Сион. Те ще приемат спасението, това, което Исус на кръста извърши. Този ден, в който на тях им се отворят очите и приемат, както Исус казва, че няма да обходите градовете на Израел, докато той ще се върне. Това значи, че ето 2000 години, откакто той е заминал, и всичко това, което благовестието, Евангелието е разпространено в цял свят и все още те не са изходили. Ние не сме изходили всичките израилеви градове, за да дойдат до вяра към Исус Христос. Но и това ще стане. Амен. Това значи, доколкото до благовестието, те са неприятели. Но що се отнася до избирането им, от това, че са избрани и са възлюбени заради бащите, които Бог ги хвана за ръката, и Авраам, Исаак, Якоб и всички други, Давид, нататък. Амен. И забележете, че всички пророци и всички неща, които са идвали до нас, идват чрез Израел. И Исус дойде в Израел. Исус е също израелтянин. И Исус дойде в Израел и той извърши всичко. Всичко, което става на тая земя, е станало точно голяма част, което се отнася към нас, хората, е станало в Израел. И така всички, които проповядваха благовестието, също бяха израелтяни. И Павел, и Петър, и Якоб, и всички те бяха израелтяни, които тръгнаха по целия свят да проповядват Евангелието. Така че просто ние не само, че трябва да имаме голям респект, ние просто трябва да разберем и да обичаме Израел, защото те са наши братя. Ние сме едно цяло с тях. Амен. Така, 30 стих. Защото както вие някога се не покорявахте на Бога, но сега чрез тяхното непокорство сте придобили милост, така чрез показаната към вас милост и те сега да придобият милост. Също така и те сега са непокорни. Не се покоряват на благовестието, към това, което Исус извърши на кръста и плати цена за нас, за да нас спаси, защото те са още в закона, а закона Бог го изпрати към тях, за да може да видят всички, че закона не може никой човек да го изпълни, така че закона е свят, Божия закон е свят, всичко, което Бог казва е свято и е много правилно и е праведно, но човек не може да се оправдае чрез него. Той дори казва, Павел, Святия Дух, и да имат дела, дори който да е, и Авраам и Мойсей, те да имат дела, които да са добри, че пред хората, пред Бог не могат да се похвалят. Те не могат, защото всичко е от Бог, чрез Бог и за Бог. И защото всичко е от Него. Амен. Така, те не могат да се похвалят. И затова той казва, че трябва всички, за да можеш да се оправдаеш и да бъдеш праведен пред Бог, ти трябва да приемеш Исус Христос, защото Исус на кръста проля кръвта си и Той умря за нас, така че ние да бъдем оправдани. Защото Той плати за всичко, цялото наказание се стовари върху Него заради греха, който ние сме извършили. Не Той, защото Той беше безгрешен, но Той, който е безгрешен, на Него падна наказанието, така че Той плати цена за греха, тъй като Бог е праведен и Той не може да каже, примерно, че да, ти си сгрешил, а няма проблем, правдата не може да каже такова нещо. Той като е праведен, той не може. Но как да те оправдае? Значи трябва да има наказание, да се премине това наказание. Това наказание го приема Исус. И Исус, цялото наказание падна върху Него, така че ние да сме оправдани пред Бог и да може всички благословения, и Авраамовите благословения, и всички духовни благословения да паднат върху нас,
които сме приели Исус Христос. Защото в закона пише, че ако ти направиш така и така и така добри неща, които закона изисква, ти ще бъдеш благословен. Обаче ако ти не ги направиш тези неща, ти ще бъдеш проклет. И ето, една част от проклетията са болести. И много други неща. Амен. Затова всеки трябва да приеме Исус Христос, за да бъде спасен. Така. И така, защото Бог затвори всички така. Защо така? 30 стих. Защото както вие някога не бяхте непокорни пред Бога, но сега чрез тяхното непокорство сте придобили милост, чрез показаната към вас милост и те сега да придобият милост. И отколко дълбоко е богатството на премъдростта и знанието на Бога. Колко са непостижими неговите съдби и неизследими пътищата му. Защото кой е познал ума на Господа или кой му е дал съветник? Кой някога му е бил съветник или разбира нещата, както той ги разбира? Никой. Или кой от по-напред му е дал нещо, да му се отплати? Нищо. Всичко е от него, чрез него. Всичко е от него, чрез него и за него. Всичко, което ние, дори всеки един, който се движи, който диша, е от него. От него. Така че какво можеш да му дадеш ти на Бог? Да се му дава нещо, да му се отплати. Няма, никой не може. Просто всичко е от него. Така е голяма неговата милост. Защото всичко е от него, чрез него и за него. Нему да бъде славата до векове. Амен. Така. Виждате, брати и сестри, приятели, християни, нехристияни. Виждате, че Бог е просто много милостив и Бог иска всеки един, който повярва в Исус Христос, да се спаси. Що се отнася до Израел, виждате, че Израел е избран негов народ и чрез тях Бог е показал на целия свят абсолютно всички неща. И затова ние не може да се възвеличаваме в собствените си очи и да си мислим, че сме нищо повече от Израел, че примерно Израел са подменени с нас. Няма такова нещо. Такова нещо няма. Подмяна няма. Божиите думи са вечни и завинаги. И Исус, като се върне, когато дойде, защото той казва, че пак ще дойде и ще наземе. Къде казва, че ще дойде? Той ще дойде отново на това място, откъдето, защото ангелите в Матея казват, че какво гледате на всичките апостоли и на учениците му, които са били там. Както го виждате в момента, той отива на небето, така ще се върне пак на същото място. Пак оттам, на маслиновата градина, където той е заминал и там ще се върне пак. Това значи в Израел той ще се върне. Така че просто на всички, които имат нещо против, заради това, че в момента виждате има голяма борба против Израел и доста хора и държави се надигат и специално мусулманите, те са напълно, те мразят Израел. Аз дори мога да ви покажа, че в тяхния, в Корана, в закона, в това пише, аз ще го сложа после като текст, за да видите какво точно пише. Пише, че ти трябва, че всички евреи трябва, последният час на тях не е нямало да дойде, ако те не изтребят всичките евреи. Какво е това? Как може ти, примерно, от човешка гледна точка, както ние разсъждаваме и си мислим, че и тези хора, те са демократични, както ние, примерно, а нашата демокрация, която е изградена на Запад, имам предвид във всички християнски държави, тя е изградена върху основата на християнството. Ако не е християнството, което не е учило през годините и всички хора са нещо поели от някъде, от нещо, дори да не са християни, те имат тези разбирания, които християнството е изградило, понеже то е в християнския свят. Така. Но и те си мислят, че и те другите, които се правят, примерно мусулмани и такива, които и те по някакъв начин се правят на демократични, не са. Не са. Като започнете да четете в Корана какво пише и ще разберете, че не са. А специално ние в България, които дори сме били под отоманско робство 500 години и знаем как са
сякали и са обезглавявали тия, които не искат да бъдат християни, и колко много са през цялото време са масакрирали, имам предвид, са на клали, заради това, че ние сме християни и са правили каквото си искаме. Ние много добре знаем в България как са били нещата, защото имаме история. Тук в западния свят насам, те не ги знаят точно тези неща. Те не ги знаят точно тези неща как е, но те не са се променили, както виждате в момента, как може на 7 октомври да влезат хора и да изтрепят, да заколят, да изгорят и да изнасилват жени. Абсолютно същото, както е било и на времето в България. И тези хора, как може ти да по някакъв начин, тъй като те имат съвсем друга морална система, тъй като тяхната, ако четете в Корана, ще видите, че те казват, че ти не можеш да бъдеш приятел с един невярващ, демек един, който не е мусулманин. И всички трябва през цялото време да се изтребват, да се притискат, докато всички станат мусулмани. Това е на тях виждането за какво да бъде. Ние няма как да разговаряме с такива хора. На всеки един човек Бог иска да обичаме всички хора, никой да не мразим, но ние не можем да бъдем и будали. Имам предвид да не можем да разберем, защото когато ние влезем в Бог, ние тогава ги разбираме нещата, тъй като ние четем какво. По същия начин Израел, примерно Израел и Палестина. Нека да ги сложим нещата така. Примерно Израел. Израел имат Божия закон. Божия закон казва: не убивай, не обичай ближния си, обичай майка си, баща си, прави добро. Всичко това е в Божия закон, тъй като Божия закон е добър. Той е само за добро. Обаче, като прочетеш в Корана, където ги пише тези неща, че те да им отрежеш пръстите на ние, какви си, не знам си какво, които са невярващи, да ги обезглавяваш, не знам си какво, всякакви такива неща. Виждате тук има две различни морални системи. Има две различни морални системи и те, разбира се, ще има краш. Има предвид сблъскване. И те не обичат Израел и искат да ги изтребят. Аз даже съм гледал доста интервю с палестинци, които са в Палестина, жени, съвсем. Това е преди 7 октомври да станат тези неща. Те ги питат, нали, какво, ако те, примерно, имат възможност, ако те завземат цялата земя, нали, какво ще направят? Те искат да изтребят израелците. Искат да ги махнат там, понеже те си мислят, че те нямат право да бъдат там. Но те имат право да бъдат там, тъй като тази земя е дадена от Бог. Първо. Нали. Второто. Те са живяли от много години там, още от преди 3000 години, и те като са през годините са били завладявани от различни, но пак се влизат в земята и пак се живеят там, така че те имат право да бъдат там и това е тяхната земя. Дори след като са били под отоманско робство, както и ние сме били под отоманско робство, там са живеели, в тази част са живеели евреи, християни, имам предвид в Израел, където те я наричат Палестина в момента, а това не е Палестина. Римляните наричат тази земя Палестина, тъй като те, като са били под римско завземане, римляните са искали да изкоренят тяхната идентичност и затова те са наричали земята Палестина. И там са живяли, след като римляните са ги завзели, после са ги завзели Византийската империя и т.н. и после Османската империя са ги завзели. И така до 1912 година, докато Османската империя пада и Англия, тази част остава под английско владение, където е Израел и Йордания, а нагоре към Сирия, където е била под френско влияние. Така и те тогава не е имало държави. Не е имало държава Сирия, не е имало държава Йордания, не е имало тези държави, те не са съществували също. Всичко е било под османското иго. Всичко това е било под османското иго. И тъй като те започват, нали, да се боричкат там и
и решават, по това време се създават и Сирия, създават се и Йордан, но в това място, където са живеели, то е било пустиня почти в Израел, между другото. Само в горната част са живеели няколко хора, които са евреи и които са християни и араби. И тъй като постоянно заборичкали, и Англия решава да раздели земята на две. Да даде на арабите малко и да даде и на Израел. И тогава Израел се съгласяват, казват, добре, няма проблем, обаче арабите не се съгласяват, защото арабите не искат да ги делят, те не искат такова. И започват да се бунтуват и след като направят след като Англия решава 1948 година и създава Израел на това, за всички араби, те разделят земята, дават на Израел и започват всички, които са ново създадени държави там, покрай района Йордания, Сирия, Либанон и Египет, те тръгват на война срещу тях. И те не побеждават, Израел побеждава и завзема още повече място там. И после Израел им го връща след 15-20 години, за да направят мир. Нали? И Израел им връща на Египет, където и там долната част, и на Йордан. Но въпросът е, че Израел не иска да има война, Израел не иска да се бие с никой, Израел иска просто да се култивира и да живее там съвсем нормално, както всички други държави. И виждате, че в момента цялата държава от пустиня, както пише и в Библията, то го пише тук, че пустинята ще процъфти, тя ще стане градина, ще стане райска градина. И това става. И в момента, в който арабите започват да виждат, че още повече всичко се съгражда, всичко тръгва много става по-съвременно, те започват още повече да имат, да си казва, че вече тяхната земя, и оттам към 60-70 години започват да се наричат палестинци. Защо? Защото да могат да убедят всички други, които са в другите, дето не познават историята, не знаят тези неща, да ги убедят, че демек едва ли не Израел ги е окупирал. Никой не го е окупирал, тъй като вие не сте никакви палестинци, ами сте араби, които живеете там и просто не искате да живеете мирно, искате през цялото време да изкоренявате Израел и да пращате такива бомби, хора, които се взривяват сами. Това са откачени работи, просто виждате за какво става въпрос. Тези хора просто са много трудни за разбиране, тъй като един човек, който иска да те убие, как да се разбереш с него? Как да се разбереш с него, като цялото им учение е такова, като цялото им разбиране е такова. Те не само, че арабите, не става въпрос за арабите, става въпрос за мусулманите, не става въпрос, че мусулманите мразят само евреите, те мразят и християните. И ако видите в много държави, например, съм гледал такива, които са станали християни, те казват, че от малки ги учат да мразят евреите и да мразят християните. През цялото време. Дори ако някой стане християнин, той човек, който аз съм го виждал по телевизията, той е християнин в момента и цялото му семейство иска да го убият. И братите му, и бащите му искат да го убият, защото е станал християнин. Виждате, че там няма свободна воля, там няма избиране. Там е просто те заплашват, всичко става да те заплашат с страх. А пък при Бог не е така. И затова Исус казва, че първо страха не е от Бог. Бог иска ние да не се страхуваме, Бог иска ние да сме свободни. Затова изпрати Исус Христос, така че ние да бъдем свободни, ние да нямаме такива страхове, да сме пълни с мир и да сме пълни с радост, защото Той казва, моята радост ви оставам, преди Той да отиде в Йоан 14, 15, 16 глава там. Той казва, че аз ви оставам моята радост, така че вашата радост да бъде пълна да бъде вашата радост. И така виждате, че в Исус Христос е любов, мир, радост, любов. Всичко това е от Бог и сила в Святия Дух. Тъй като това точно Бог иска. И Бог обича всички хора. Нека да не си мислите, че се опитвам да насявам омрази. Опитвам се
просто да ви покажа, че на света има учения, които просто вкарват хората. Това са дяволски учения, които искат да вкарат хората в страх, да ги вкарат в напрежение, да ги вкарат в омрази, да ги вкарат в... Не е това. Не е това, което Бог иска. Бог иска ние да сме в Неговата любов, да се обичаме и да обичаме ближния си, както ние обичаме себе си. Така иска Бог. Това е Бог. Но винаги нещата, като започнат да стават такива неща, боеви и той, започват нещата да се приначават, да се обръщат, да са така. Все едно, примерно, ако някой дойме нападне тук, аз се защитавам, примерно, те ще почнат да кажат, че аз съм, и аз ако примерно го победя, те ще могат да обърнат нещата към мене, че аз съм виновен. В същото време той е влязъл в моята къща и аз трябва да го поставя на място. Нали? Обаче, нещата са обърнат. Обаче, ако той ме победи и аз вече съм немощен, тогава вече, може би, аз съм, той е виновен. Нали? Това не е така, както в момента в Израел стават нещата. Така че, просто ви казвам, братя и сестри, приятели, християни и нехристияни, четете Библията, учете Божиите думи и колкото повече навлизате в тях, толкова повече ще разберете кои са Израел в Бог и кои сме ние християните в Бог, в Исус Христос. И какво сме получили и какво Бог иска да ни даде още, за да ни изпълни с Неговата сила и да живеем живот пълен с Него, докато един ден сме на небето. Амен!